Парите се завръщат за най-пакостливото приключение на лятото с Миньоните 2. Аз ще стана най-великият суперзлодей на света! Искаш ли да бъдеш сред първите, които ще го гледат? Миньоните и Сити Радио и Телевизия ти дават уникалната възможност да спечелиш. Покана за специалната предпремиерна прожекция на Миньоните 2 във Варна, както и страхотни миньонски награди. Ние ще влезем в голямата игра! Влез на city.bg и разбери как да участваш. Пакостите започват с Миньоните 2. Ще те пипнем, Гро! Само в кината от 1 юли на 2D, 3D и 4DX. Билетите са в продажба. IMDG Brokers – застраховка гражданска отговорност за твоята кола. С нашия калкулатор получаваш изгодна цена на мига. Направи застраховка в наш офис бързо, лесно и изгодно. Бъди информиран с IMDG Brokers. Гаранция за цена. Мигни, сравни и застраховай. Време е за сигурна работа. Стартирай в новия хипермаркет на Kaufland България в квартал Младост 4 на позиция служител на пълно или непълно работно време. Присъедини се към екипа ни и се възползвай от отличните ни работни условия. За теб сме приготвили мотивиращо стартово възнаграждение в размер на 1500 лева бруто за пълен работен ден, атрактивен социален пакет, многобройни обучения и възможности за кариера. Време е за ново начало. Кандидатствай на кариера.kaufland.bg. Осъществи твоето бизнес пътуване или морска ваканция без да губиш време. Полетът между София и Варна е за по-малко от час. Лети с удобните от 2 до 3 ежедневни полета на България Air. За повече информация посети air.bg и страниците на България Air в социалните мрежи. С повод или просто за удоволствие. Сладкарници Skyline. Парче торта, за да усетите сладките мигове на живота или красиво и вкусно допълнение към всеки празник. Огромен избор на сладки и соленки и торти за всякакви поводи. Сладкарница Skyline, улица Габрово, пред блок 380 до Kaufland. Skyline – малките сладости за големите радости. Тате, ще черпиш. Да бе, само на някоя чужда сватба. Този път ще е на моята. С Ваню ще се женим. Така. Само майка му да се съгласи. Споко, почерпката и сватята оставете на мен. Вие тръгвайте право за сватбения център. Там си знаят работата. Сватбен център My Wedding. Намерете ни в София, Варна и Асеновград. Ние си знаем работата. Готов ли си за море от промоции в Изот Computers? През целия юни вземи висок клас ремаркетирана техника с отстъпки до минус 350 лева. Компютри, лаптопи, работни станции, смартфони и таблети за дома и офиса. Онлайн на izotcomputers.com. Нали се разбрахме, момичета? Всяка мацка да си знае мола. Верига зоомагазини Петмол. 10 магазина в София и онлайн на petmol.bg. Огромно разнообразие на храни и аксесуари за вашите домашни любимци. В Петмол ви очакват уникални продукти, интересни промоции и карти за отстъпки. Защото... Всяка мацка да си знае мола. Петмол вече в дамол. Титан Дорс. Интериорни врати за напреднали. Те са уникални, те са нестандартни, дизайнерски, единствени по рода си. Поръчвате, проектираме и произвеждаме за вас. Титан Дорс. Вашите интериорни врати. Повече виж на titan-dors.com. Искаш нова входна врата и я искаш веднага. Ела в Стилодорс. Искаш нова гаражна врата и я искаш веднага. Ела в Стилодорс. Стилодорс предлага входни и гаражни врати на склад с немско качество от Хьорман и до 5 години гаранция. Консултация, доставка, монтаж и сервис за твоите врати от Стилодорс. Посети новия ни шоурум в Дружба 1, улица Амстердам 23. Fire Systems. Системи за пожарна безопасност от А до Я. Проектиране, монтаж, гаранционен и извънгаранционен сервис. Инженерни решения, разработени специално за складове, стелажни системи, производствени халета. Fire Systems. Пловдив 950 554. Мегамико представя това лято Мегами Неко, Созопол. Откриваме на 24 юни с Андреас Дракополос, 25-ти, Насо и Диджей Рос. Телефон за резервации 0879 333 999. Мегами Неко. Всички погледи са в теб. В твоят най-скъп момент. За специалните поводи вземи своята пълна визия от Кардучи. Повече на karduchi.bg и на място в магазините ни. Лятото идва, жегата също. Помисли ли за фолиото на прозорците? Не чакай да стане топло, за да сложиш слънцезащитно фолио на прозорците на колата и у дома. Потърси в Google на кирилица folio.bg и се защити от топлина и УВ с прозрачните и затъмняващи слънцезащитни фолия на Лумар. Световния номер 1. Вкъщи, в офиса или в колата.
До нас е най-добрият ни приятел – радиото. Използвайте силата на радиото за реклама на вашия бизнес. Обадете се на телефон 02 931 30 30. Хитовете на твоето лято. Радио Сити.